в Александър Електрик съм от 7 години и работя като електротехник. Причината да работя в тази фирма е това, че са коректни. И когато има проблем, той се решава чрез говорене и после с действие. Това е причината. Това, с което Александър Електрик се различава от другите фирми в бранша, е, че имат визия. Тоест, имат амбиции и визия. Първо амбиции да знаят какво искат и после намират начин да го постигнат. И е лесно да го следваш. Това е причината. В фирмата ме задържат колегите. И това, че хората, които ни управляват, наистина знаят какво правят и същевременно решенията, които се взимат, винаги са в полза на персонала и същевременно гледат работата наистина да е лека и максимално добре организирана. Това ми харесва наистина. Причината, заради която бих препоръчал на мой приятел да започне да работи в Александър Електрик, е, че ще получи отношение, което ще си заслужава. Ще си получава винаги заплащането, което му е обещано на време, когато трябва и дори и повече, ще тресне истината. И защото хората, които ще срещне тук, ще разбере, че ако до сега е мислил, че е умен, ще разбере колко е тъп. Това е.